В основата на всяко едно технологично устройство стоят качествените компоненти. Какво ни трябва за един компютър? Трябва ни твърд диск като начало. Колкото по-твърд, толкова по-добре. Само един диск не може да свърши работа. Трябва ни и памет. RAM памет. Още памет. Колкото повече памет, толкова по-добре, ако имате достатъчно слотове на дънната платка. А без процесор няма как да стане. Ето един процесор. Може би е по-добре да имаме два. Но знаете, че технологиите се развиват. Ето какво са подготвили от българо-италианския консорциум Capricciosa Technics. Българо-италианският консорциум Capricciosa Technics представи своя нов модел от серията Formaggio 3248D. Както знаете, продуктите на този производител се отличават с добър външен дизайн, правилни линии и стил. А последният ход на производителя е обновяването на ултратънката серия Formaggio без гъби. Както обикновено, качествените материали са в основата на успеха на фирмата. Обърнете внимание на опаковката. Рециклирана мукова за многократна употреба в естествен жълто-кафяв цвят. Шасито е от еластични материали, създадени за стомашния комфорт на клиента. Гланцираните повърхности са подсилени от Extra Virgin 896 с отстъпката. Шасито е защитено от проникване на вода чрез използването на най-новата технология – Salsa di Pomodoro, разработена от заводите на компанията в Парма. Моделът дължи успеха си на тройно заквасен балкански на 1485 по цени на производителя, разположен на две шини. Това е най-мощният от българската серия, като фабриката в Горна Оряховица предлага модели с витуша на 1225 във варианта Стара планина. Цялостната мощност се допъва от двоядрения Prosciutto di Praga на 8,25. Pomodoro Fanbox спомага за по-добрата вентилация, като намалява до минимум опасността от прегряване. Големият капацитет се обославя от две плочи Filetto на 7200 оборота, които позволяват максимално бърза обработка. Диагоналът е между 32 и 48 см в зависимост от нуждата и предназначението. Резолюцията е около 600 на 400 крема Димайс, като матрицата се внася от Гладалахара. Може да забележите и следи от оригано бянко за по-голяма яркост на изживяване. Теглото на модела е около 600 грама и се задържа на масата между 7 и 25 минути в зависимост от нуждите на потребителя.